Студена вълна обхвана голяма част от западна Европа. Снегът принуди шофьорите в Австрия отново да преминат на зимни гуми. Проблеми има и в земеделието, където собственици и на овощни градини споделят, че има опасност плодовете да е загинат. Докато в голяма част от Европа продължава студеното време, производителите на плодове са все по-загрижени за лятната реколта. От средата на април в Харватия и други балкански държави температурите са се понижили от почти рекордно високи до несезонно ниски, което е довело до сняг и лед в голяма част от региона. Беше много топло. Един ден дори имахме температури до 30 градуса, а след това изведнъж паднаха под нулата. Плодовете са унищожени. Всичко свърши. Ако останат някакви ябълки, ще е добре. В Холандия фермерите изобретателно пръскат с вода пъпките на овощните си дървета. Когато те замръзнат, тя всъщност предпазва пъпките, а когато ледът се разтопи, се отделя топлина, която предотвратява сериозното им увреждане. Поклоните вече се образувал лед, а също и по плодовете. Виждате ветето, а под него е плодът, който е обвит в лед. Този слой лед осигурява известна изолация и скрита топлина. Тази топлина поддържа температурата на плода малко над нулата. На голяма надморска височина в няколко държави, като например в Австрия, обилните снеговалежи са предизвикателство за шофьорите и те са принудени да преминат отново на зимни гуми. Синоптиците прогнозират, че екстремните условия ще продължат и през следващата седмица.